България е на трето място по ръст на заплащането на труда сред всички 28 страни членки в Европейския съюз. Преди нас са само Румъния и Унгария показват данните на Европейската статистическа служба. През последното три месече на 2017 година заплатите у нас се увеличават с цели 12% на годишна база. Тази тенденция се запазва от предходното 3 месечие, когато ръстът е 10,6 на 100. В Румъния увеличението е 14,2%, а в Унгария 12,5 на 100. Най-голям скок на заплатите в България през трите месеца до края на декември 2017 година е отчетен в строителството. Повишение с 12,5%, сферата на услугите повишение с 11,8% и в индустриалния сектор повишение с 11,3% тези сфери се наблюдава и значителен ръст в почасовото заплащане. Общата цена на работната сила в нашата страна нарасна през четвъртото три на предходната година с 12,2%, като по този показател България е на единствено от Румъния, където повишението е с 14,3 на 100. Заплащането на труда в еврозоната се е увеличило на годишна база с 1,7%. В рамките на целия Европейски съюз растежът на заплатите в края на миналата година се ускори до 2,4%.